Вижда бе, то блести, като Българи. Излязе като призрак и влязе к фоедо. Колоната ще изкриви цялото околе. Подане сам зеленото ще изгори. Дали небето блести, като Българи. Излязе като призрак и влязе к фоедо. Колоната ще изкриви цялото околе. Подане сам зеленото ще изгори. Небето блести като Българи, излязе като призрак и влязе к фоедо. Колоната ще изкриви цялото околе, подане сам зеленото ще изгори. Дали небето блести като Българи, излязе като призрак и влязе к фоедо. Колоната ще изкриви цялото околе, подане сам зеленото ще изгори. Акиле мое в играта, как да ти обясня, долу само да фака, боса е бил ринга. Акиле мое в играта, как да ти обясня, долу само да фака, боса е бил ринга. Акиле мое в играта, как да ти обясня, долу само да фака, боса е бил ринга. Акиле мое в играта, как да ти обясня, долу само да фака, боса е бил ринга. Отдай за палката, опъвам аз от джойнта. Къде ми е бухалката, не играя. По правилата никой не ми подаря ръка. Оставиха ме в мрака, сега ме виждат блестя. Подай за палката, опъвам аз от джойнта. Къде ми е бухалката, не играя. По правилата никой не ми подаря ръка. Оставиха ме в мрака, сега ме виждат блестя. Небето блести като Българи, излязе като призрак и влязе к фоедо. Колоната ще изкриви цялото околе, подане сам зеленото ще изгори. Дали небето блести като Българи, излязе като призрак и влязе к фоедо. Колоната ще изкриви цялото околе, подане сам зеленото ще изгори. Небето блести като Българи, излязе като призрак и влязе к фоедо. Колоната ще изкриви цялото околе, подане сам зеленото ще изгори. Дали небето блести като Българи, излязе като призрак и влязе к фоедо. Колоната ще изкриви цялото околе, подане сам зеленото ще изгори. Акиле мое в играта, как да ти обясня, долу само да фака, боса е бил ринга. Акиле мое в играта, как да ти обясня, долу само да фака, боса е бил ринга. Акиле мое в играта, как да ти обясня, долу само да фака, боса е бил ринга. Акиле мое в играта, как да ти обясня, долу само да фака, боса е бил ринга. Подай за палката, опъвам аз от джойнта. Къде ми е бухалката, не играя. По правилата никой не ми подаря ръка. Оставиха ме в мрака, сега ме виждат блестя. Подай за палката, опъвам аз от джойнта. Къде ми е бухалката, не играя. По правилата никой не ми подаря ръка. Оставиха ме в мрака, сега ме виждат блестя. Небето блести като Българи, излязе като призрак и влязе к фоедо. Колоната ще изкриви цялото околе, подане сам зеленото ще изгори. Дали небето блести като Българи, излязе като призрак и влязе к фоедо. Колоната ще изкриви цялото околе, подане сам зеленото ще изгори. Небето блести като Българи, излязе като призрак и влязе к фоедо. Колоната ще изкриви цялото околе, подане сам зеленото ще изгори. Дали небето блести като Българи, излязе като призрак и влязе к фоедо. Колоната ще изкриви цялото околе, подане сам зеленото ще изгори.